Здравейте, скъпи приятели, с въпросите от нашата електронна поща. Сега ще се спра на темите, свързани с представянето на новия автомобил на Renault RS18. Петър Николов пита дали е възможно за да се свали центъра на тежеста надолу, вертикалната опора на системата Halo да стига чак в ниската част на кокпита, да минава през краката на пилота до пода и по такъв начин да се балансира автомобил и така нататък. Има и други въпроси, свързани с възможностите на Renault да се представи силно през новия сезон в Формула 1. На първо място тя да отбележим това, че новата система Halo е стандартна за всички отбори във формулата, направена от титан и по никакъв начин не би могла да бъде променена като конструкция. Да, всеки отбор е свободен да интегрира системата към своя автомобил, така както намери за добре. Значи, тук е голямата игра, защото рамката, най-общо казано, тежи около 7 кг, а допълнителните количества карбон, които се натрупват, за да се присъедини тя към кокпита, приблизително тежат още 7 кг. Знаете, че цялото тегло на автомобилите беше повишено, но недостатъчно, за да се компенсира това натрупване на доста сериозно количество маса, на много тегло, високо в конструкцията на автомобила. Не знам дали има някаква информация за поставяне на някакъв допълнителен елемент или изобщо по какъв начин е интегрирано Halo-то в Renault-то. Може би има някаква игра в тази посока, но при всички случаи тя едва ли би могло генерално да промени представянето на автомобила, баланса на масите и всичко останало. Просто смятам, че това, което има като информация до момента е, че Renault са концентрирали вниманието си плътно към изграждане на един добре балансиран автомобил като тегла, като начин на работа с гумите, като връзка на шасито с задвижващата система. По задвижващата система, мисля, че още от края на миналата година стана ясно, че ще бъдат извършени страшно много промени, така че тя да бъде стабилизирана, да не създава никакви проблеми нито на самия отбор на Renault, нито на екипите, които получават техните задвижващи системи. А що се отнася до все по-добрите контакти, които има между Енстън и Вири Шатион, би трябвало те да дадат един много по-добър резултат през новия сезон. Както казва Тото Волф от Мерцедес, в крайна сметка той очаква най-голямата стъпка напред да направи именно екипа на Renault, който е много амбициозен, разполага с огромни ресурси и с двама фантастични пилоти. Така че да видим какво ще е представянето на Renault, ако задвижващата им система е на нужното ниво, той Макларен и Red Bull ще бъдат по-близо до челото. Така че предстои наистина един много интересен, много оспорван сезон за отбора. Иначе като цяло философията на колата следва онази, която имаш от миналата година, но има страшно много малки, дребни детайли, които отново сме разгледали в следващия брой на списанието, защото те са любопитни, интересни, оригинални, както често пъти се случва в Енстън. Имаме едни елементи, които допълнително ни осигуряват така винаги поле за размисъл, защо са направени, по какъв начин ще работят. Да видим дали шестото място, което отбора постигна, ще бъде подобрено през новия сезон, по какъв начин ще се случи това. Благодаря за вниманието и очакваме следващи ваши въпроси.